Минутите на упорни хора продължават. Тук при мен вече е големият. Теодоси Спасов. Здравей, добре дошъл на вечерята на Възкресение Христово. Много се радвам, че си гост на упорни хора. Здравей, благодаря за поканата. Теодоси, какво е усещането именно в навечерието на този най-светъл, най-голям празник? В каква държава живеем? В какъв свят живеем? Какви са предизвикателствата? Виждаш война близо до нас. И не само. Война между хората, между най-близки хора. Много въпроси в едно дълго изречение. За мен това е един личен и съкровен празник и всеки го преживява по свой начин. Всеки намира своя път до това славно представяне на един Божий човек, който се е жертвал за нас и е показал пътя на човещината, която отвежда до Божественото, ако наистина се следва. В това време, за което говорим, в което се намираме, като че ли човещината я няма. Защо? Как си го обясняваш? Това, което се случва, тази пандемия ни е отблъсна един от друг, отстрани нашето желание за преградка, за обич един към друг, към сродната душа, към младите, към възрастните, към пътуването по света, към зареждането. Ние сме музиканти и винаги пътуваме, отнасяме нашия талант навсякъде по света, за да се срещнем с нашите почитатели. Това се прекъсна в продължение на 2 години. За 2 години едно дете започва да говори, да върви, да опознава света, да притеснява родителите си. Те да тичат след него. И тези 2 години ли са виновни за тази липса на човещина? Това е ужасяващата война. Както казах преди малко, и това, че воюваме едни с други. Понякога с най-близките си. Това е увертюрата към това, което преживяваме в момента също. Да, тези 2 години бяха увертюрата. И сега се случва зверството, на което сме свидетели. Трагично е. Ние сме чувствителни, музикантите, раними. Може би супер чувствителни. Свръх сензитивни и усещаме нещата на ниво, което не може да се докосне. Както и нашето изкуство, то минава, разтърсва душата и сърцето на човека и след това си отива и не можеш да го запазиш. Освен ако не е на звуконосител, някъде на нея същото. Но все пак остава спомена, остава чувството. Остава спомена, остава провокацията преди всичко. Остава и възпитанието. А получава ли се тази провокация? Ако изкуството е на високо ниво, се получава винаги. Хората, които са в залата или наоколо-около, отнесеният в облаците музикант. Ти отнесен в облаците ли си? Видя Ники Урумов, каза, аз съм здраво стъпил на земята. От облаците се вижда. И не случайно в неговия клип са използвали, аз внимателно следих това техническо съоръжение, дрон. Имаше един стар израз. От самолет не се забелязва, но се оказва, че се забелязва. А отгоре се вижда всичко много по-ясно, нали? Да, от птичи поглед се вижда всичко по-укрупнено, по-мащабно и по-ясно. Изкуството може ли да ни излекува? Да. От състоянието, в което се намираме? Да, и това му е всъщност функцията. Изкуството да лекува, да възпитава,
да те провокира, и ти, няма значение в каква професия си поел, и ти да направиш в своите занимания, своето постижение, което е на ниво изкуство. За мен има нива на човешко усъвършенстване. Това е първото докосване до изкуството, самодейността, откъдето всички тръгваме по-детски. По-късно ставаме чираци и калфи на това изкуство и достигаме до професионализма, до майсторлъка, до майсторството, професионализма и накрая до артистизма, до артистичното ниво, което всъщност, ако събере хора от различни професии и те са артисти и са извървяли този път, те говорят прекрасно, без да детайлизират професионално нещата. Те са в детайла на изкуството и там се намира именно прозрението. А там не ли най-трудно, когато вече си достигнал това ниво? Не. Това е точно този полет. Ти летиш, тогава не си даваш сметка за повече неща. Не търсиш непрекъснато, ако щеш дори някакви грешки, да си кажеш, тук трябваше да го направя по този начин. Защото нали имаш една такава приказка, колкото човек повече знае, толкова повече се съмнява. Ние цял живот се съмняваме и се подлагаме на самокритика. Няма по-големи мазохисти от нас, музикантите. Ние дори не се харесваме. Аз, ако погледна веднага сега материала, който заснимаме, няма да се харесвам. Трябва да мине едно денонощие, за да кажа, бива, добре, бива, става. Да. Ти не ги търсиш грешките си, особено след малко ще пуснем, имаме много клипове с теб. Винаги като нещо си изсвирил след някое участие и ти не кажеш, а много хубаво се е получило, си търсиш грешките, така ли? Обичам да гледам какво се е случило след заснимане, за запис и да анализирам. И именно там откривам и новите посоки, в които трябва да се развива. И отживелици вече, с които съм занимавал ухото на слушателя. Сега с какво ти се занимава? Защото стигайки до това ниво, на което си ти, знаеш, казвам го без куртуазия, какво още искаш да постигнеш? Аз сам си поставям задачи и сам си ги изпълнявам. Също получавам и от мои съвременици провокации. Включват в общи начинания. Много обичам да съм между млади. Някои от тях са израснали с моята музика. Техните баби са ми са ученички. Много е приятно, да. И... Чакай, така ли ти казват? Да, да, баба ми много харесва това, което правиш, например. Да. И това ме радва. Няма нищо по-хубаво от това, от различни поколения, да се наслаждават на моите открития в музиката, защото те са мои лични открития. И ти голяма борба за тези открития. Ако върнем лентата назад, да успееш да те разберат, тогава е имало много критики. Днес вече... О, и днес има. И днес ли продължават? Да, проблема е също. Аз съм навлязъл в оная фаза на българският артист, музикант, личност с позиция, за която много мои предшественици, големи имена са писали за оная енергия, която може да се получи от завистта, която се намира в България. И защо? Защо сме такива? Задавал ли си си въпроса? Някой, който е успял, някой, който е постигнал, някой, който успява да омагьоса публиката и жлъч, злоба, завист. Да, това си... Това успя ли да го преодолееш с годините? Аз го преодолях за себе си. Много рано чух на баща ми думите, с които той ме предупреди, че в изкуството има много завист.
какво... Но нещата са си намерили места в пространството на изкуството. Тези, които ги вее вятъра и ги отнася в облаците, те не са приятни за уния, които са затънали в кал до кръста. Те обикновено си слагат едни хубави паравани бариери, наречени синдикални бариери, и чрез тях тормозят именно летящите хора. Та не изчезване ли са летящите, хвърчащите хора? Не. Има ли ги? Винаги имало. Стига да има очи да ги погледнеш. Да. Но ако в обществото, в политиката има хвърчащи, летящи хора, те ще харесват именно откривателите и хвърчащите, които постоянно занимават с открития, провокации своите съвременици. И дай Боже такива хора, които имат отношение душа към изкуството. Има ли ги днес в политиката хора, които имат отношение душа към изкуството, които помагат, подават ръка? Има ги. Но те са от летящите хора и ги натискат ония бариери на калните хора. И какво трябва да направим, за да може да излетят извън бариерите? Да, тук това е един двубой на светлината и мрака. Той съществува и вечно ще съществува. Така е устроен нашия живот, нашия човешки живот. Тази борба между доброто и злото. Да. Ма то нали винаги доброто побеждава? Нали, този начин сме възпитавани, нали вярваме именно сега в навечерие на този свят празник. Доброто побеждава, но злото живее по-дълго от него. Но трябва да търсим светлината, хубавото. Да. Защото докато слънцето изгрява всеки ден, ние трябва да вярваме в следващи ден на нашето житие тук. Какво храниш вярата си? Ти си вярваш човек. Храня с може би авто хигиена ежедневна. Отделям време за себе си, не егоистично, и за близки, околни приятели. Отделям време, намирам време за всичко. По една дума, време за музика, за инструмента ми. Много обичам в последно време да мълча и да съм в уединение. Там, като че ли... Там намира ли се истината? Там се намира лек. Голяма говорилня стана света. Всеки има мнение за всичко. Всеки говори, надговаря, надпява, надсвирва, надиграва. И няма пространство, няма простор, в който да чуеш нещо божествено. А гласа божествен се намира там, вътре в нас, в мълчание и сихията, която е известна църковно. И трябва да отделяме време, колкото и да е трудно, за това наше вглъбяване и посвещаване в мълчанието. За да може да открием божественото, ти го каза. Да, когато замълчи, ето нашия диалог е такъв, замълчи за малко човек и чува въпрос, чува другия, чува думите на другия. Това е прекрасно в природата. Това ли е всъщност проблема, че не се чуваме? Ти го казвам, надиграване, надсвирване, надвикване. Да, когато се надиграваш и надговарваш, ти не чуваш други. А споделяне трябва да има. Сега какво ти се прави, какво предизвикателство още си си сложил в тази турба с мечтите? Почти съм на ръба да се зарадвам на един нов албум, компакт диск с моето безклавишно
трио в състав Александър Леков бас-китара и Начо Господинов барабани. На две трети съм от издаването на албума с музика от Антарктида. И какво? Започнаха да се активират и в Европа, и по света много изяви, концертна дейност. Предстои ми възвръщане към нормалното. Да, да, към Брюксел, едно пътуване след празниците. Лека по лека започваме да усещаме пулса на изкуството в нас. Ето това е въпросът, да усетим пулса на изкуството, да си задаваме въпросите, да искаме да видим изкуство. И сме на финала на нашия разговор. Цялата тази заобикаляща ни среда, тази политическа сцена, в която се намираме, те притеснява ли те като човек на изкуството? Защото винаги си казвал това, което мислиш, и не те е било страх да го кажеш, да вземеш позиция. Помня много наши разговори през годините. Да. Сега, как изглеждат нещата? Политиката в България е много трудна посока за развитие. Много е сложно мястото ни тук. Много е сложно също взаимоотношението ни с големите, които са... Хайде, съседката Гърция създаде демокрацията, но други са създали тоталитаризма и демокрацията. И балансът между тоталитаризма, който сме преживяли моето поколение и преди мен, и демокрацията, на която се радват младите сега. Тя истинска ли е тази демокрация? Това ли беше нещо, за което мечтаехте тогава? Ако говорим за България... За България говорим, да. Не е истинска, защото тя, основата е тоталитаризъм. На тоталитарна основа. Да, да. И няма как откъде да поникне. Почвата е такава. Но поколение след поколение нещата се променят. И както, например, се свири европейска музика в България и се побългарява поради менталитета и преживяното от по-старите поколения, така и в политиката. Ако искаш да си европеец, трябва да свириш правилно, спазвайки всички закони и ритуали на европейската музика и изкуство. Ама май много не го правим. Не го правим. Теглим към онова, кое си баба знае, това си бае. И какво искаш на финал да кажеш на хората, които толкова много те обичат? Именно в навечерието на тази празник. Че аз ги обичам, да сме здрави, да намираме време да чуваме приятелите си, близките си, но трябва да мълчим. Да помълчим, да помълчим и да чуем гласа на Божественото. Благодаря ти, Теодоси, и до нови срещи. Разделяме се за кратко. Останете с нас и след рекламите.